При тези дългоочаквания любим ден от седмицата да се видя с приятели. Искам да ви кажа как минава един такъв ден, който се приготвям за него. Ще си само коректор, защото ако се сложи фоните, ще стане на нищо. Между другото си оформих и вежите с сапун. Знам, че са различни. Опитах да ги направя поне сестри. Станаха братовчетки. В принцип имах идеи за още по-хубави видеа, които ще да снимам. Влогове, get ready with me и всякакви такива. Косата ми е още мокра. Съвсем лекичко така. Обаче реших да се насладя на момента. Знам дали беше грешка, защото пък ако снимах, сега ще да имам спомени. Тук е влажно. Корените ми винаги остават влажни. Сега мисля дали да се сложа панделка и ето по този начин косичката ми. Ще видим. Изглеждам по този начин. Това ми е роклята. Избрах тази чанта и си сложих пръстенци. Тези четирите, между другото, са любимите. Съм готова. Нещо ще има още около 1 час. Кой обича приятеля си? Яко го измисля. Време е да се спокоям с този свичър. Какво да се прави така виждате? Шегата на страна май се хареса. Оля, не ви виждам. Исках да се сложа един комплект. Понеже каза, че не е подходящ комплекта. Смея да протестирам. Няма да облека горнището. Даже знам, че гледаш това видео. Да, точно така. Не сложих. Изглежда, че чувам сред нищо. Така. Спирам, защото още не съм писала, че излязох. Тук, чакайки автобуса, някакъв мъж започна да се преоблича пред мен и ми стана малко неловко, но се правех, че не го виждам. Мястото му в автобуса буквално беше зад моето място и непрекъснато ме наблюдаваше. От една страна протестирах, че не можах да облека комплекта, а че до мен касна и някакво насекомо. Всичко това ведно ми беше адски некомфортно. Тук вече е време да се качвам в автобуса и да заема мястото. Както виждате, седнах до прозореца. След няколко минути някаква бабичка дойде и тръгна да ми се обяснява, че до прозореца трябва да седне тя. И толкова много ме ядоса, даже в момента, както виждате от физиономията ми, съм раздразнена. Не ви снимах, но пък на връщане някаква жена дойде с сина си и ми обясняваше как иска да седна с него. Но билетите им са на 2 различни седалки. Накараха ме да седна до някакво момче, но нямаше какво да направя. Мисля, че момчето беше с проблеми и просто си отстъпих мястото. За да може майка му да седне с него и да не е сам. Беше адски дълга и широка история, но тук остават броени минути да се видя с приятеля ми. Щастието ми определено можеше да се види. Даже шофьорът започна да изпреварва колите, сякаш той също беше много щастлив. Шегата на страна, вече сме в обнова. Селестра. Ръцете ми определено показват колко съм развълнувана. Хората сядат на климатик, никак някакви откачени. Постъпи ми със сладоледа, човек.